Здравейте, дами и господа! Днес ще учим цикли в C++. Ще се опитам да бъда бърз, ама най-вероятно няма да успея, тъй че да. Така. Значи първото, какво е цикъл? Значи цикъл е код, който се повтаря докато дадено условие е вярно. Тоест, имаме условие, програмата стига до това условие, ако това условие е вярно, изпълнява някакъв код. После се връща, гледа дали условието все още е вярно, изпълнява го пак. И пак и тъй. Защо и кога ни трябва цикъла? Значи, главно се използва, когато искаме за нещо да се повтаря определен брой пъти, примерно 10 пъти. И също да спестим писане. Значи, пример за това ще ви дам. Тук имаме от сайта Z3 Loops. Първата задача е да се отпечата таблица за цената на порция продукт с тегло в грамове от 100 грама до 1000 грама. Ако се знае, че цената на килограм е дадена. Примерно, да кажем, че даденото число е 2 лева за килограм. Тогава 100 грама ще бъде 2 делено на 10. И разбира се, сега можем на всяка стойност да направим, да си ги смятаме с сметки. Обаче, просто си представете, че не е от 100 до 1000, е нещо много по-голямо като диапазон. Просто няма да искам да правим, да ги пишем всички редове, ще стане скучно и ще откажем от програмирането. Затова ние по-умни от нас са измислили циклите. Така. С тях можем да спестим писане. Вместо 1000 лева да пишем 1. Или да. И да се повтори точно определен брой. Главно. Има и други, се разбира се. Обаче по принцип се използват специално за това. Тъй, видовете цикли, които ще учим са while, do while и for. Да започваме. While, например. Значи, синтакса на while е този. Горе или долу, едно и също е. Имаме ключовата дума while, в скоби, защото тъй като то се смята като функция. В скоби пишем условието, примерно, докато i е по-малко от 10. И имаме команда. Тъй като само една команда можем да напишем, ако искаме да напишем повече команди, ще напишем блок. Това ето казах миналия път, че е в къдреви скоби или фигурни. Се нарича блок. И в него можем да изреждаме команда 1, 2, 3. Като целият блок се смята за една команда цяла, която принадлежи на цикъла while. Така. Това е общо взето за while. Примери. Да кажем, че искаме да изпишем всички числа от 1 до 10, примерно. Ще направим едно цяло число и равно на 0, или на всъщност 1, нали? И докато и е по-малко от 10, ти ще изпише от 1 до 9. Всъщност ще го покажа. Значи можем да направим така, примерно и, нали? Можем да го напишем на нов ред. Но най-добре като че ли ще бъде да направим с кол, защото по-четливо е, често казано. Така, ако пуснем сега тази програма, даже нормално, ще видим, че се изписват само единици. Сега ще видим какво се навърка. Когато я пуснем ред по ред, можем да се отворим един прозорец тук, който ни показва какви промени имаме и какви стойности имат на този ред. Така. Създава се променва i с стойност 1. Ето тук. Програма стига до while, проверява дали i е по-малко от 10. Едно е по-малко от 10. И изпълнява командата. Или до командите на самия блок.
изпълнява го един път. Така. След това се връща. И по-малко от 10. И все още едно. По-малко от 10. И го изписва. И проблемът е, че и винаги е едно. Значи, за да правим този проблем, трябва да променим стойността на и, за да може това да е различно. Защото когато и е едно, ще става едно и също. Можем да присвоим в и стойността на и плюс 1. По този начин, ако пуснем програмата в начало, ще ни изпише числата от 0 до 9. Мога само на един нов ред тук. Така. Изписване числата от 1 до 9. Ако искаме до 10, ще трябва да сложим едно равно тук. Или направим това по-малко 11. И имаме от 1 до 10 цифрите, числата написани. Така. Продължаваме нататък. Следващото е do while. Do while е почти същото. Имаме do команда, while условие. Команда също може да бъде блок, както и винаги. И if-ете и всички са така. Особеното е, че тук командата задължително се изпълнява поне веднъж. Значи ако видим тук, ако направим отново от начало, само един път, първо програмата проверява дали е по-малко или равно от 10. И тогава изпълнява командата. Ако обаче го направим първо да изпълни командата и след това да проверява дали изобщо е вярно това, ще видим, че всъщност програмата идва тук, направо влиза в do, изпълнява го един път, тогава проверява дали и е по-малко или равно 10. Значи със сигурност един път задължително трябва да бъде изпълнена командата. Затова се използва do while. Това са единствената разлика между do while и while. For е малко по-сложен. Той има 3 части в него. Разделени са точка запетая. Ключова дума for отпред. И те са в скоби. И след това имаме команда. Команда също може да е блок от много команди. Не само една-две, може да са повече. Сега ще видим различните части вътре в скобите на for. Значи първо се нарича инициализираща част. Тя се изпълнява преди да започне цикъла. И в нея се декларират или инициализират променливи, които не са валидни след края на for цикъла. След това ще ви покажа реален пример от програмата. А това е просто пример, който да видите инициализираща част как може да изглежда. Примерно може да бъде int и равна 0. Или пък може само n равна 0. При този случай горе си създаваме нова променлива, която ще използваме само вътре в for. При долния случай използваме променлива n, която вече я има някъде извън for в самата функция. И просто я зануляваме, т.е. даваме и стойност 0. Също може да бъде, можем да добавяме още имена на променливи, например J. Най-често използваните променливи са I, J, след това K и N, мисля, че. J равно на 0 или на 1, примерно, да се отличава. И тук също може да направим J равно на 1. Така, в тези примери вече създаваме две променливи, и I и J. И на I даваме 0, на J даваме 1 стойност. Може да не им даваме стойност, обаче е препоръчително. Защото иначе програмата, разбира се, ако не сме ги инициализирали, ще даде грешка, че използваме променлива без сме инициализирали, защото тя няма стойност. Не се знае на колко е равно.
И тук използваме i и j като нови променливи, а тук и двете само им даваме някакви стойности и тези променливи вече се знае какъв тип са. Някъде извън фора. Проблема е, че не можем да създадем една функция и да дадем стойност на друга, т.е. да смесим тези типове. Да си създадем и примерно и да използваме n. Така да е. Той най-добре става с пример, тъй че втората част е условна. Това е условието, което ще изпълни, т.е. ако тези другите ги нямаше, това просто се остава един while. Същия като който казах преди малко. И примерно създаваме нова променлива равна 0, а и равна 0, и докато и е по-малко от 5, да изпише и. И другия пример, n е равна 0, и докато n е по-малко от 3, да го събере с 10. Което е малко, нали? Странно е, обаче това е просто колкото да видим приложението. Обаче само с тези двете не можем, тъй като и е равна 0, докато е по-малко от 5, изписаме някакви неща, обаче все пак накрая на цикъла трябва да направим промени с това и, защото иначе и ще остане едно и също число и този цикъл ще изпълнява безкрайно, тъй като и винаги ще бъде това число и винаги ще бъде по-малко от 5. Винаги ще влиза. Нали, единия вариант, разбира се, е да слагаме и да го увеличаваме с някакво число вътре в командата, сред останалите команди. Другия вариант е обаче по-удобния начин с инкрементираща част, т.е. трета част на фора. Първо да кажем какво значи инкрементация. И плюс примерно означава инкрементира и увеличи и с 1. И това е еквивалентно на и равна и плюс 1, което всички знаете какво значи. Стойността на и плюс 1 трябва да се запише вътре в i. Нали, взема се стойност, събира се едно, така. Това е същото. Просто по-кратък начин. Събери и с 1. И го запиши пак в i. Обаче специално за едно, когато става дума, най-бързи начин е ето този. Има разлики, когато напишем и плюс плюс и плюс плюс и. Но за тях ще говорим друг път. И самата инкрементираща част се изпълнява след всяко изпълнение. Впрочем, изпълнение се нарича итерация на командата. Тоест, примерно имаме от 0 до 5, докато и е по-малко от 5, да изписва и. То ще изпише 0 и след това ще дойде, нали, в начало ще изпише 0, ще дойде тук. Изпълнява го един път. Идва тук. Събира го с 1 и вече е равно на първи било равно 0, сега вече е равно 1. Идва тук. Проверява дали е по-малко от 5 и той е по-малко от 5 наистина. Изписва го и нали, изписва 1. След това пак идва тук инкрементираща част. Тя го събира с 1, става 2, така след това става 3, нали, пак изписва 4 и на четвърката отново идва тук, проверява 4 по-малко от 5, изписва го, нали, изпълнява всичките команди. Идва тук, накрая, 4 става 5, проверява дали 5 е по-малко от 5, не е по-малко и продължава нататък. Това е аналогично, само че това ще се изпълни само един път, тъй като n в началото е равно на 0, 0 е по-малко от 3, n в началото е 0, 0 е по-малко от 3, така че ще дойде тук, 0 плюс равно 10, това ще стане n вече ще бъде равно на 10
След това ще дойде тук. Ще го събера с още 2. 12. Ще проверя дали е по-малко от 3. Не е по-малко от 3. И излиза. Това е тук долу. Като пуснем програмата, ред по ред, ще видим, че тя всъщност прави точно това. Идва тук, създава число i. Ето го i-то. Проверява дали е по-малко или равно 10. По-малко или равно 10 е. Изписва го. Ето тук. Ще видим, че го изписва. 0. Началото. Идва тук. Събира го с 1. И проверява дали е по-малко или равно 10. По-малко е така. И го изписва. Да. И така е изписал всички, като проверява дали... Така, сега сме на 9. Не проверява дали е по-малко или равно 10, нали условието винаги минава през него. Тъй, сега сме на 9. Изписва го 9. Идва тук, събира се с 1. 9 става 10. Проверява дали 10 е по-малко или равно 10. Така е. 10. По-малко или равно 10. Изписва го. Става 11 вече, обаче този път 11 не е по-малко или равно 10. И излиза. Излиза от фора и продължава нататък с останалите команди. Това е каквото получаваме. Така. Има някои особености фора. Специална фора. Примерно, т.е. няколко особености, само едни са. Специално за фора. Част от ковите на ForSQL може да се оставя празна. Примерно, ето така. Тази част е празна, няма никаква инициализираща част. Тоест, не използваме никакви нови променливи. Разбира се, може да се направим нови променливи вътре в самия for. Направим така int равна 0. Обаче, има един проблем, че точно той, значи фора трябва първо да влезе, първо трябва да провери тези неща, дали са верни, и тогава да влезе тук. Обаче, тъй като до тук не знае какво значи i, дава грешка, че i не се знае какво е. Тъй като i след това се изпълнява и се разбира, че създава нова променлива. Все пак може да направим така и тук да използваме някаква друга, примерно n. И това също по принцип е хубаво, само че понякога самата декларираща част понякога не функционира както трябва. Така че е хубаво или да си го напишем отвън, просто да го ползваме тук, само n равна 0. Или пък направо си го декларираме тук. Означава създаваме и го си му служи с 0, и също и n. Да, можем да го оставим, да имаме едно int равна 0. Това в момента работи. Нали, имаме и, което идва от някъде отвън. Нищо не прави в инициализираща част. Проверява се пак. Изписва и така. Разбира се, ако имаме и вътре, както казах, това и не можем да го използваме отдолу. Ако спишем CLT, правилно не знае какво значи. Защото и важи само за фора. Трябва да имаме някакво външно и. Така, втора част, която става празна, няма никакво условие. Тоест, влиза и равно 0. Проверката винаги е верна, защото просто няма условия. И винаги влиза, винаги го събира и с 1, и отново влиза. Това всъщност е безкрайен цикъл. Така. Тъй, че най-добре да имаме някакво условие. Разбира се, ако не излезем, ако не му дадем изрично, че искаме да излезем от цикъла, къде ще го кажа с малко.
И може да няма инкрементираща част, т.е. третата част. В случая това отново е безкрайен цикъл, тъй като и винаги е 0, защото никога не става повече. Обаче можем да направим едно такова нещо. Плюс равно 1 или плюс, нали? И всъщност това ще върви нормално. Обаче не е винаги удобно да се напише вътре в сет командите, така че е хубаво да го пишем тук. Да. Има особеност на самите цикли. Значи един цикъл може да не се изпълни нито един път. Това е най-често срещата грешка, предполагам. И която виждам често е... Някои хора пишат точно това. For неща вътре, точка да питая. Значи, тук съм написал всяка команда, ако не е блок, разбира се, защото когато е блок се изписва, значи ще го покажа тук. Значи блока няма точка да питая след него. Може да има, обаче то ще смята като, нали, отделна команда. Нали, празна команда. И всяка команда, ето вижте тук, всяка команда завършва с точка питая. Освен блока, който е сума от команди. И тази точка питая също е команда, празна. И следващите команди след тази вече не са част от фора. Тук ще го покажа. Точка питая слагаме тук. И вече ето. Точно и казва, че вече не знае какво е. Защото това е извън фора. Ето. Ако все пак искам да изпишем. Да изпишем 10 винаги. И се опитаме да пуснем програмата. Ще го изпълня. Ще изпълня просто 10. Това е блок. И ще замине. Защото това не е част от фора. Това. Точката да питая става командата на фора. И фора просто изпълнява това винаги. 10 пъти. От 0 до 9. И просто не го правите. Или тук слагате команда cout нещо. Или слагате блок, което също е по-доброто решение. Така. Това също int и равна 5 и по-малко от 2. Това е грешно условие. Тоест не е грешно, нали, обаче никога няма да се изпълни това, тъй като 5 не е по-малко от 2. И просто ще го пропусне. Ще имаме 5, докато е по-малко от 2. То не е по-малко от 2, по-голямо. Така че никога няма да се изпълни това. Пуснем програмата. Просто ще отиде накрая. Така. И тук съм например, wow, съчаш. И if-овете са така и всичко. Така. Също един цикъл може да се изпълни безброй много пъти, и това вече съм го показвал. Например, и ако е 1, докато е по-голямо от 0, да увеличава и. Колкото и да инкрементираме и, условието винаги ще е вярно. И винаги ще бъде по-голямо от 0. И с while един подобен пример. И по-малко от 2, да изписва 2. И след това имаме някакво и плюс, обаче то не е част от while. Тоест, нали, трябва да имаме блок, за да използваме двете команди. Иначе това се смята. Трябва да използваме блок тук. Иначе това смята за единствената команда на while. И това е целият while. И, нали, програмата проявява и по-малко ли от 2, по-малко е, нали, и примерно и е 1.
Едно е по-малко от 2, изписва 2. Проверява пак, по-малко ли от 2, по-малко от 2, изписва 2. И така безброй много пъти. Това не е част от while, тъй като това е останала команда. Следващата команда след while.